Тук, чакай. Ел тук от кънато. Къси. Върнай се зъбите. Къси. Да, ти покажи как се прави кино. Ами, че пътите ми се къси в момента. Не знам как се твърдите. Ама късай го направо. Моля ти помогна. С зъбите. Не, това оставя да се помъчи, моля ти. Ние как сме се мъчили, ако затваряме. Ама ако е дъвка, не си знаеш. Да, не знаеш какво да кажа. Ето тук може да го скъсаш също. Тя не се счита това. Знаеш как, с 5-4 взрив. Да станем... чакай, ще да Чак не вика няма долу, лей. Май, беше видял пиема, се напием. Мишки! Он той какво нима? Ами бъдете. Да няма да е само хакет. Сега не говори. Кой бе? Това да не е вътре Те- квадратно. Това е само къси. Що? Защо така? Искам да си подпишеш картичката, много съм се трудил за нея. Що? Устата е гей, о, Защото бензин пяна. е гей. Аз мисля, че тогава не ще не мога да го И е преди малко кажа на тази пяна. Не мириш хубаво. Мириш на... На пяна? Да бе. Да си тогава старам по косата, бе. Ами... Оле, вечете! Ай сега пейте. Happy Birthday birthday to to Картичката. Тя хвали. Картичката. Виж картичката да е. Не та на ушете, вътре има друг. Тя е много голяма. Да, е такъв кара. Видях. Искам да четеш на глас. Да, Моля ти се, спри музиката, брато. Спри музиката, моля ти се, искам да четеш на глас. Добре. Чакай. Весела Коледа. Весела Коледа, щастлива нова година. Мили дядо Коледа. Какво? Мили дядо Смрад. Донеси ми едно гуме. Това ми напомня. За нещо. За нещо. Сина. Донеси ми едно голямо сърце, за да обича лева до живот.